Asar yum avani mete vosina kaske parvati mistina romla tarlit shavillan hema let's go samo i samo za rešenika za Viktor da dušamo dobro strave šanse dobro smeki za ljubita sapruga за всички приятели и гости, айде го данси го! Асар юм, оволани, ме те возина, таз не първо ти ми истина, ромня тарли шавела. Асар ямал, бари гайла, таз ке ти ми истина, торбо си дама, ама. Romya ke me chavenge ye koi ke ira te piyama idega prisigat pari od nego ta majka pozdravi samo samo za svoj sin za rođenika za Viktor kako želam mnogo zdravlje šťastje to je srce to na mama kazva ye koi ke ira te piyama ye koi Yo mama, ogi mare, gina bima, o Victor, te bima, le siro mi, le siro barba lipe. Ye, doi, ti, akaya na ka bima, da da da. Ye, doi, ti, o zonje na ka ma, yo mama. I prisega do se barja po vrat zonjena, samo i samo, za svoja sin. За Виктор, за цялото семейство и още пари пристигат, и още пари, и още пари да по-брат Жокера. Let's go! Yes, yes! Ани Виктор! Само за Видео Лазар специално. Çok iyi benim. Sağ adam, sağ adam. Mo barbalim ne? Yan se bari bir sigar. Otur seni kans orkestra. Ena. Sağ adam, sağ adam. Mo barbalim ne? Mi çamigi, mi romagi. O son kere na zalina. Sağ adam, sağ adam. Mo barbalim ne? Vai na janina, na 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 na. Samo me pralese, eso que nace. E se chamem que eles eram minha que grande saque. E se vocês que criam de ligosti, era. Let's go. Vai na janina, sagalam, sagalam, mo barbalite, mi chavigi, mi romagi, vai na janina, ela mo pra, hey, ya sa Victor, che, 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 chu, chu, la, yes. Samo pričame se Viktorese I da desko vilo Eva Mako Čoveka za 100 čoveka Tova je Viktor I ošte bari za orkestera prisigat Otrušenika Na mjesto Rak, cak, cak
място, рак, цак, цак, цак. На място, рак, цак, цак, цак. На място, рак, цак, цак, цак. Шум, багада, шум, шум, багада. Шум, багада, шум, шум, багада. Шум, ба, шум, да, да, туда, шум, да. Ригири, дигири, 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 дум. На място, рак, цак, цак, цак. На място, рак, цак, цак, цак. На място, рак, цак, цак, цак. На място, една голяма пара от 50 точки. Станаха 100 точки за най-доброто видео. 150 точки станаха. Това е най-доброто видео в Азар. И пресигат още пари за оркестъра от Виктор Дюсеника. Але продължаваме. Так ти потък, так ти потък, так ти потък. Аха, аха. Так ти потък, так ти потък, так ти потък. Аха. И зурна машалила, и роми дикилила. Так ти потък, так ти потък, так ти потък. Аха. Как ти по-драки, как ти по-драки, как ти по-драки. Айде, зурна! Поздрави се само от наша брат Шокена и негота събурга. Само и само за техния син, за Виктор Шампиона. Това е човека за 100 човека. Айде, се рогаки, крали, саки! Ой, кагина, баба, амари брали се, ама на вам. Я сам обрал Виктор, я сам. Ой, де ром, я сам, хайде, те фамили, я сам. Ой, бару, деби, хайде, ой, де гереса. Ой, де гереса. O barbadipe sagada sagada o barbadipe ama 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 oi nome oi baroque bi ama oi te quero baide oi te quero ama. Дуй, три, а кай я рядка пиева. Пиева. Ек, дуй, три, бей да матьова. Матьова. А кей, Ване, ти на мело старе. Ти чудина, и роми чаме, си омар валипе. Аман, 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 аман. Шу, ча, че, шу, шу, шу. Я сам обрал Виктор, я сам опом. Само за рожденника, за Виктор, за неговата съпруга, за цялото му семейство. Ой, сега да му барвали бе, ой, ме дади си, ай, ме дая ке. Midai, ay midai, tu saka desa ke chaveske, mogai.
tus ojeris. O hemos jurado barbado con llavo a dar y tu ganado. ¿Y esa? Y el si os ojeris coronanay. И като казва, това е шефа на колете на цяла България, моя брат. Виктор Рушеника! Истинския шеф не на думи казва, тук няма реплики. Ой, Виктор Рушеника! Ο Μανοσεβί Ίσο και ένα ζωτσαβό. Ανταβάσε ο Σεβί, ο Ιστισκό, ο Βίκτορε. Всички врагове са ми под победката! Ела! Ай! Само за видео Лазар специално! За най-доброто видео Лазар! Наказателя! Всички врагове са ми под победата. Ръкачки чакат и гричата, аха. Слизайте сега, да ми видя сметката. Ръкачки чакат и гричата, аха. Нито сте ви на парите, нито сте ви на голите. Ръкачки чакат и гричата, аха. Ах, бе, мишки, затворете си устите. Ръкачки чакат и гричата, аха. Яша, Викторе! Сале победи мия! За Виктор специално!